Танци, музика и завидни бойни умения завладяха НДК. В почивния ден стотици се включиха в пролетния фестивал. Под един покрив се завихриха горещи страсти и силни бойни удари. Демонстрации на над 20 спорта грабнаха вниманието на посетителите. Участниците показаха атрактивни методи за самозащита. Бокс, джудо, ММА, карате, кунг-фу и айкидо бяха само част от бойните изкуства в програмата. На другата сцена се вихреха горещи танци и страсти. Най-добрите от цялата страна показаха завидни умения в над 40 различни стила. Латино и народни танци се преплитаха пред публиката. Рали и Ники от предаването на BBT градски забивки също показаха завидни умения. Фестивалът за танци и бойно изкуство ще продължи и утре.